Бизнесът с дрехи втора употреба процъфтява, показа проверка на TV7. През последния месец големи вериги отварят по няколко нови обекта. В същото време все повече скъпи бутици фалират. Именно на тяхно място се появяват новите магазини с дрехи на килограм. За по-малко от месец тази верига за дрехи втора употреба се е разраснала с нови 2 магазина. Предстои да се открият още. В същото време скъпите бутици за дрехи стават все по-малко. За клиентите тук като че ли този факт не е особено притеснителен. Или поне ако се съди по ентусиазма, с който пазаруват. Колкото до закритите магазини, оказва се, че дори от тях може да се печели. Този шоп с стоки от фалирали магазини и разпродажби е отворен от съвсем скоро. Отскоро може да се посети ето този магазин, рекламиращ преоценени маркови стоки. Класика обаче остават магазините за втора употреба, които се радват на клиенти, независимо от сезона, независимо от възрастта и независимо от социалния статус. Аз съм облечена за 10 лева, реално дрехите ми струват около 300. 1 лев. За 1 лев тениска? Да. Това е хубава цена, даже безплатно. И истинска, в сравнение с китайските, просто е дреха. Всеки вторник тук се изнасят и определени дрехи, които са част от световно известни колекции на скъпи марки. Това са част от тях. Тогава в магазина могат да се видят всякакви хора, от обикновени продавачи до прокурори и адвокати. Импровизираната премиера е отворена в рамките на 2 часа, когато специален кът в магазина се зарежда и се продават само отбрани дрехи. Заради огромния интерес обаче, страстите често се нажежават въпреки професията и културата. Дърпат се дрехи, крият се, стигало се и до бой. След пазара обаче не е изключено да видим същата дреха в друг магазин, само че този път на няколко пъти по-висока цена. Бутиците по Витошка смея да твърдя, че и доста от нашите клиенти са собственици на такива бутици. Тоест те ги купуват от тук и след това ги продават в бутици? Реновират. Какво значи реновират? Ами подновяват, изглаждат, изпират и вече се продават на доста по-различни цени от купеното тук. Често обаче след това не се разбирало по никакъв начин, че дрехите са закупени от магазин втора употреба.